Абе, момци, фанах октопод. Октопод. И той въобще не е лош. На белия силикон. Пускай го, да не... Няма смисъл да ги прибираме такива бабалюги. Според мен има половинка, ама айде. Има половинка. Айде, дай да го пусна. Чай. Айде, прибирай се. Нищо няма да има. Прави на лута, бе. Так. Напъва ли яко, а? Тонаки? Монаки. Охо, бабо. Така обтегай и тогава навивя. Все едно е голема риба. Един мартел се разписва, вече се успокоява. Успокоява кръвното. Айде втори път. Рибетата там ще загледам, бача. Един тек, ловът, бача. Да, ловът яко. Айде го. Аре, нямаме време, дай че прасна тази лодка. Ставе тук ти казвам. Ай, газ, бе, тигър! Ама морето е тепсия! Почваме и! Фащаме поне по 30 тонаките на човек. Минимум. С яката въдица на джик не хванахме риби, ама сега дано да фанеме на тролинг. И сега се почва, понеже няма стойка, държиме на ръка, правиме мускули днеска. Его Батади, партньора по спининг и тролинг. Наско го знаете. Това там е Марти, ето също го знаете. Всички сме сложили различни воблери. Аз съм сложил на Рапала един, който гази 4 метра. Tail Dancer. Ще видим кой цвят работи, кои дълбочини са по-добре, къде се държат рибите и ги почваме. Напъва ли яко, а? Тонаки? Седи, бе. Дай кепа. Ама спри лодката напълно. Само да не е трако, защото направо... Не, много го дърпа, бе, как? Това е тонаки 100%. Отказа с коло. Тонаки е го е. Охо, 3-4 бата. Леко, тук да мотора. Тонаките, да. Ама един е само, другите се откачиха явно. Айде, мате! Айде, мате! Първо кълване за Гърция. Реализирано. Дай ке плана. Значи любе хванат тонакито на плитко газаш воблер. Около метър и нещо два. Затова слагам и аз един на Storm и Ако я махаме от... продължавам. Бях сложил на Рапала ето красавец, обаче е много дълбоко газаш, парибите са на по-плитко. Без тендата да покажем сега колко по-човечно стана. Блага работа. Ето го острова на нея Ираклица в далечината се вижда. Кавала е това там, а там това е Тасос. Айде включваме ви като има риба пак. Айде, яди се разписва. Това нещо по-бързо се отказа май. Малко е.
Или наската им шофьор, им кепач. Универсален. Колеги, много сме проблема. Каза се, вече малко паласо. Каза ли си? Може и какао да е, въпреки че удари много злобно. Няма да пускай. Кой е това? Скумрик? Не, ня кепе, не. Минито не. Тонаки ли е? Пусни го това. Задължително пусни. Така. Чекай бе, да го пусна. Браво. Подари му в живота. Така. Охо, дабъл. Не са бутани. Как? Това е риба, как се. Сега вече може да смута. Кой бе, баш? Аз съм към тебе. Как е става? Я виж. Ама не, може да са различни риби. Има риба някаква, ама първо мене му удари. Мутахме ли се? Това е просто двамата фахме. Снимаш? Да. Не, явно крив драма. Така идва чукане под год. Значи на едната дистанция са минали точно. Да. Обаче мисля е възможно, че няма. Да минем по-към тебе, а? Тук ще ми даже пръдне. Да. Че отхлабих, няма се накача. Айде съвтето на въдицата най-накрая. Окума Guide Select, блавата блава. Това дърпа бе. Различни риби са, да. Егати човек с въдица до 90 грама. Егати на плаванието. Опа, Америка, Европа, при мене са май неколко. Две са. Три. Две. Я гледай. Ето. Охо. Кеф. Айде, бате! Утреперих се най-накрая. Ще ги покажем. Е ли дистанцията? Дистанцията си е дистанция, зарежи. Много хубави тонаките. Страхотно тонаки. По-лево. И като са две, кеф е брутален. Линк към примамките, към воблера. Раши минал към чепарета, всичко ще оставим. В видеото, който ме кеф да ги погледна. Така. Релиз. Айде. Веднага го удари. Айде, ади. Така, обтегай и тогава навиве. Все едно е голема риба. На воблера ли? На рапалата. Ще да покажем и воблера. Какъв модел е? Ще е рапала. Гази на около метър и половина. Любе катаната. Ето тонаки. Аз бих пропуснал много. Може да твърнете, повече конето ставайте. Лодките малко много ги плаши. Много е вероятно. Така, помпай го нагоре. Добре те удари. Това беше готин. Когато нямаш стойка. Държиш е така. Две ли си? Едно бе. Едно. На кое? На куката от чепарето или на воблера? Браво. Това воблер, верно, да я добре. Да не е паламут, бе. Това е добра, бе.
Я чакай да видим. А, не, тунак е май. Я го покажи така по-близо да се види воблера и рибата. Така, чудно. Браво. Айди, Марто се разписва, вече се успокоява. Успокоява кръвното. Какво стана, бе? Я. Откачи се. Яди, пак брутален удар. Пак се поотпусна. Ясно. Ясно е какво е и на какво е. На кървавия воблер. Откачи се. Да. И така, приятели, тролингът продължава. Лека по лека с 7 км в час. Въртиме. Говориме си глупости. За съжаление в момента не сме имали скоро кавана от 10 на минути. Така че може и да умря риболова, ще видиме. Сложихме сега още по-плитко газещи воблери и пробваме дали рибите не отидоха по-наплитко. Ако нямаме успех на тях, ще сложим по-дълбоко газещи, за да ги търсиме по-в долните слоеве. Но за сега всичко е перфектно. Браво, браво, това си е хубава риба. Айде втори път. Напълва човек. Напълва, ама пак се отпусна, може би е тонаки. Или се откачи. Тук ли? Какво е това? Кокал ли? Какво е? Драконче. Не е драк. Не го кепай, това няма смисъл. Това е маятик, което ти първото маятико. Дай го покажем и на хората само. Ето, дами и господа, това е маятико, маломерно, затова го връщаме веднага в водата. Айде, Марто, пускай. Бе, този слон закачил, бе. Добре, това е хубаво, бе. Това май е по-голема риба. Така като гледам. Как не спира. А у нас е, ако искаш завърти леко. Да, това е добра риба. Значи в момента, приятели, увеличихме скоростта на 8-8,5. До сега троляхме с 6 и веднага имахме успех. Може би в момента рибите искат по-бърза проводка. Така да е, тролене. По-бързо тролене. Одене. А май не е тонаки, бе. Тонаки. На воблера. Вадиш, бе. То днес си го купи и веднага ти беше на късмет. Ама я да видим какъв модел е. Рапала. Естествен цвят. Това? Ай. Я сега сложим един Long Range Minnow 12 см, 20 грамов. Този е доста по-плитко газещ, но Марта, това е голема риба, май. Много огана и много зима аванс. Да. Да. Хубава риба е това. Това е повече са от едно. Да. О, две са, да. Или едно, ама е големо. Не. Едно е, ама е големо, да. Пак на синя воблер на рапала. Това си взимат на воблери, не искат чепаре. Супер. Вижте го е фанал. Отдолу, да. То затова и толкова ти натегна. Пъва. Хубаво риба. Хубаво рибе. На какво се е фанал? На воблера пак. Тунел.
Монаки. Ох, леле! Това воблер днеска е шампион. Браво! И така, приятели, завърши този изключително интересен риболов на тролинг. Както видяхте, в началото рибите предпочитаха куките от чепаретата, които бяхме монтирали. А след това удряха само единствено на воблерите и то по-специфично на плитко газещите такива. Това с компанията ни беше първият тролингов риболов и със сигурност бихме го повторили пак, само малко да напредне есента и да се раздвижат по-едрите и по-хищни риби. Аз бях Мите Снейко, благодаря ви много, че изгледахте този клип и до скоро виждане!